Здравейте хора, аз съм Бройки Мастер ТВ и днес ще правим гивън на тази игра. Сега ще ви покажа. Така, аз имам. Не знам дали може малки. Не, имам само синглплеер. На играта е доста хубава, вижте. Доста хубава игра е. Ще ви покажа спецификациите за нея. Опреди за Windows. Може да ви прочетете. Сега ще покажа за Mac, който е с Mac. И така. Да се запишете, трябва да се абонирате и да лайкнете клипа, също и да напишете запис с вашето име в вашия Skype или вашия Steam аккаунт. Моят Steam аккаунт е така. И да. Доста хубава играта. Има проблема, аз не съм изциквал още, все пак не съм инсталирал. Цикъл съм един от пето, доста хубава. Това ти дава и един DLC пак. Ще изтегля победителите горе-долу утре или други ден. Зависи. И да, това беше от мен. Аз бях Бройки Мастер ТВ и до скоро.